Професор Гаврилова, специалист съм по анестезиология, интензивно лечение и спешна медицина и съм консултант към Дентална клиника ЕОД. Днес ще говорим за общата анестезия. Общата анестезия за здрави деца е една сравнително безопасна интервенция, която обаче изисква своята подготовка. Ако тази подготовка бъде изпълнена и се спазят всички указания, дадени от анестезиолога при предварителната визита на родителя с детето по отношение на общата анестезия, то тогава риска да се случи осложнение или нещо по-сериозно е сведен до 1 на 100 000 анестезии. По отношение безопасността на извършване на общата анестезия, условията в клиники ЕОДЕНТ са отговарящи на съвременните условия за анестезия в детската възраст. Разполагат с най-модерни анестезиологични машини, снабдени с монитори за проследяване и на въглеродния двуокис. Разполага с перфузори за прилагане на венозна анестезия за онези деца, при които газовата анестезия е неподходяща. Разполага с специален спиратор, който може да работи дори тогава, когато поради някаква причина тока е изключен. Освен това, разполага на първо място с един екип от елитни анестезиолози, които работят от години именно с този контингент деца, подложени на анестезия за стоматологично лечение.